В лето Господне 1913 война донесла грабеж и убийства по тия земи. И людите, като пилци от орел изплашени, оставили нивите и имота си и побягнали от чуждоземците като от чума. Само Стойна не тръгнала със своите. Като дойде свети Георги за мене, думала, тогава и аз ще вървя, но не бойте се, мене победоносица ме пази. И така, като всички напуснали Хазнатар, тя най-накрая останала и дошъл да я вземе внук Илия, да я води при родата й в село Ръждак, Петричко. А Стойна му рекла: има наблизо едно село, Долна Сушица. Аз там трябва да ида, защото сам свети Георги ме вика и ти там ще ме заведеш, в църквата свети Георги в Сушица. И останала Стойна преподобна в църквата до края на дните си. И тогава събират се нашите селяни, сградуват и тая стаичка там, направят и едно креватче дървено и купили една фингушка за вагле да се отоплява стаята. И тогава вече изкарват кладенецо пред черквата там и направят градина голема. И кой как довада вече всекакви цветя донася и съсада там. И беше като рай. Тя живееше чедо само с плодове, ябълки, грозденце, медче, лимонче, портокалче. Не си хранила она, само с печато на литургията. И 2 пъти в седмицата додали отгоре светци, изкървали и служба в манастира и нафора й давали небесна. Аз вика, не огладнявам, не ожитнявам. Тя отделно си молитви правеше. На черква, кога в служба, тя не взимаше участие така. Гласно не имаше от нея. А само си стоеше през цялото време, както ви казах, от левата страна на Балтаро, там стоеше. А не взимаше участие да пцали в служба. А кога си я сама, случавало се, като идем, слушаме вътре пцали. Пее молитви. Преподобна Стойна била изпохожена от 3 светии, които й донасили небесен хляб и я причестявали. Когато един много благоверен християнин отишъл при нея да се изповяда, намерил я в усърдна молитва, но като се вгледал по-отблизо, почудил се от това, което видял. Тя, преподобна Стойна, не била ниско клекнала пред олтаря, както той от стъпалата я видял, а коленопреклонно и със сълзи на очи се молила гласно и чудно на половин метър от земята. Никак не мръднал човека, за да не попречи на молитвата. И като свършила молитвата си, тя го извикала на име и му казала: това, което видя, ще те моля, не го казвай на никой. Но след смъртта ми, кажи само на верни хора, които вярват в Бога, както вярваш ти. В 2 часа сме станували, тютюн сме брали, там над черквата има нива, и към мелничкото и натам има нива. И гледаш ga тя броде из гробите сама. Нощно време. Тя беше безстрашна. Не имаше страх. Като си ходе и си песни пее. Нейните песни, тия са се райски песни. Над мана се Света гора над море. Не е било Света гора над море. Тук е била Божа майка Мария. В ръце дръжи чиста вера Христова. И до нея 12 апостола. И они са сговор сговарят. Кой да канат кълтата дея? Да им кръсте чиста вера Христова. Да ga кръсте на реката Йордан.
с ръцете огън и барала жар. Изимувала. В мангалото да тури, да качи мангалото, ке вземе с голи ръце на главата и ке закара горе в стаичката, деки има хора, да ги стопли и деца и деки има. Ние всека вечер одихме да го палим мангал. И некој път го качуваме, некој път бегаме, ке с тъмна така ке бегаме. А един път при носенето на дървената стълба вътре, чукнува се и се изтура мангал, на жар. А отдолу по стълбата е пълно пак кемур, такъв дървен кемур. И вечерта пак на другата вечер па отиваме ние да напалим. Вика, аз нощи ще направих. Дявол искаше да направим голема биля, да запалим черквата. Но ние със Свети Георги молитви, не му дадохме негова кеф да стане. Нищо не може да направи. И кога отидохме, нема да е изгорело, да се е запалило ни дъска, ни нищо. Аз съм била саката. Моята майка навсекъде ме е носила по оджи, по гюбки. Навсекъде, никъде цер не е намерила. След това вече са казали за стойна преподобна в Златолис, а тогава се казвало Сушица, това село. И там е тя била, и майка ми там ме завела пристойна преподобна. Вечерта сме спали там и сутринта казва, ме опомени, детето казва, на толкова и на толкова години, на колко съм била, пак не помня, трябва веднага да го заведете в църква, да работи там, да кажете на клисар, кой е там, да помага в църквата. Тя като е казала и всичко е направила възможно, как се е молила, що е правила. Аз съм си оздравела, Цировели е казвала, що е казвала, но оздравех. Ми оти ликуваше чедо за това да. При тежко болни, взимаше го болни вътре, друг не пускаше, само она с болнио. Нема ga цел час да излезе. Ке излезе, съвсем друг е болнио и напред му минава болката. Оздравева. А на земята, ние, човеците, със своите сънища идваме. Библии на нашето минало и пророци на нашето бъдеще. А на границата между съня и реалността е само съмнението. И между нашия и другия свят има само една крачка. Та затова мнозина са тия, които са чули гласа на стойна преподобна и са я видели в съня си. За всички този сън е станал откровение свише. На всички е белязал живота с някакъв знак, изцеление или предсказание.